Сигурно оръжейната трябва да унищожим. Млъквай, Сторми, няма време за това. Добре дошли в червения фонтан, дами. Мултипликатор сериалис! Сред нощна сфера! Стойте! Кой ще е следващият герой? Сега ще видиш магия на Уинкс! Добре, Сторми, забавлявай се, но все пак не се отплесвай. Да, ще те науча. Аха, светкавица! О, не! Блум, ще се погрижа за нея. Вие тръгвайте след Трикс. Добре ли си? Хайде!